Значи виж колко висок съм бил взяга. Тук бях над този баир. И тук като минаха ето и нещо, изех да затъна и като погледнах зад меня баир. Викам ми бахна мамата аз. Дали, защото обаче не мога да се извади база. Тук се извади, много паза се извади. То с мотора, ако изгледа, къде ще го натикам? Обаче за слизането си май е такова. На мен проблема ми е, че не стигам земята. Той може. Моят инструмент Ей ги болтовите. от тригладката се извадиш и много най-късно. За кого ги носят тези болтови? Същи штанги имам и аз. Да, Абсолютно. много